5 грешки, които жените често допускат в отношенията с мъжете. Това, което ще чуеш, може би ще те шокира. Тези грешки често отблъскат мъжете и с времето спират да ви ценят. Грешка номер 1. Започваш да се опитваш да го промениш. Казваш му какъв трябва да бъде, какво трябва да прави и как да се държи. Грешка номер 2. Не му оставяш пространство. Страдаш, когато има своите ангажименти, хобита или време с приятели. Непрекъснато му звъниш и му пишеш нервно. Грешка номер 3. Постоянно му натякваш. Напомняш му за всяка несвършена работа вкъщи и го критикуваш, вместо да го мотивираш. Номер 4. Поемаш неговата роля. Закачаш картини, поправяш чупени неща, ремонтираш различни неща вкъщи и вършиш всичко сама. И така не му оставаш възможност да се чувства полезен. Посрещаш го с недоволство. Грешка номер 5. Вместо с усмивка, прегръдка, целувка, още от вратата го посрещаш с упреци и оплаквания. Ако допускате тези грешки, означава, че не обичате достатъчно себе си и оставяте някой друг да бъде отговорен за вашето щастие. Мъжете обичат щастливи жени. Те са привлечени от тях и всички искат да ги правят още по-щастливи. Не им допада нещастни, тъжни, самотни жени, които постоянно ги упрекват, постоянно се оплакват, постоянно ги укоряват, постоянно тягостно искат да ги променят. Промяната на околните идва, когато ние започваме да променяме себе си. Ако ние не обичаме себе си, никой друг няма да ни обича. Ако ние не сме щастливи сами със себе си, никой друг няма да бъде щастлив с нас. Ако искаш промяна, но не знаеш откъде да започнеш, ако не знаеш как, ако се луташ и си объркана, ако ти е трудно, на моите лайв семинари работим точно с това. Ако искаш да започне твоята промяна, може да се абонираш на моят канал и така всеки месец ще получаваш по няколко лайв семинара, в които ще работим с енергия, с медитации, с препрограмиране и създаване на нови неврони в мозъка. Така ще се учим да живеем на по-високи вибрации, да привличаме изобилие, да бъдем обожавани от околните и да бъдем щастливи сами със себе си, както и с другите. Пиши ми налично за повече информация.